Здравейте! На последната лекция на конференцията QA Challenge Accepted. Много се радвам, че имам възможността да ви разкажа за една тема, която лично аз намирам за изключително интересна и много важна, а именно темата за soft skills. На български soft skills се превежда меки умения. И да, знам, че звучи наистина малко двояко, затова ще използвам по-често термина soft skills. По време на лекцията ще ви разкажа малко повече за разликите между техническите умения и уменията за работа с хора. След това ще ви разкажа и за тези 7 умения на успешните QA, за които колегата се опита да каже по-рано. И най-накрая съм подготвила няколко книжки, които смятам, че ще бъдат полезни за тези от вас, които имат желание да се развиват в тази област. Както разбрахте, казвам се Снежина Лазарова. Занимавам се с обучението на QA, както и с продуктов и проектов менеджмент в Телерик. Накрая на презентацията съм оставила контакти за тези от вас, които след това искат да се свържат с мен. И така, без повече приказки предварителни, продължавам директно с самата презентация. Надявам се да не прозвучи нескромно, когато кажа, че QA-ите сме изключително креативни хора. Всеки един от нас има идеи за това как да подобри екипа си, как да подобри продукта, който разработва в екипа си, как дори да промени цялата фирма. Но също така съм сигурна, че ви се е случвало да споделите идея, която обаче да не бъде възприета. А от друга страна да видите идея, която е много по-посредствена, но която да се приеме и да бъде реализирана. И разликата между тези две идеи е именно в начина, по който те биват комуникирани. В начина, по който те резонират в хората около нас. И точно тук всъщност идва ролята на soft skills. QA професията включва в себе си наистина голям аспект от задължения. И докато техническите умения са нещо, без което наистина не можем, те са необходимото условие, но те са в никакъв случай не са достатъчното условие да бъдем ние успешни QA. За да бъдем успешни QA, със сигурност трябва да имаме добре развити soft skills. Имайки предвид това, което досега разказах, се чудя защо около нас витае един такъв мит. Мит, който казва, че всъщност soft skills са нещо, което всички ние притежаваме, нещо, което няма нужда да бъде доразвивано. И всъщност, когато се говори за soft skills, много хора го възприемат като общи приказки. От друга страна, техническите умения са уменията, върху които най-вече се набляга и които най-вече ние развиваме. Всъщност има наистина много проучвания по въпроса и тези проучвания казват, че за да може ние да си намерим работа, да я задържим и да се развиваме в нея, до 85% от всичките тези неща зависят от това доколко ние имаме добре развити умения за работа с хора и само 15% от нашите технически умения. Това са три различни проучвания, направени от университета Харвард, от фондация Карнеги и от Stanford Research Institute. И трите доказват едно и също нещо. А ако навлезем по-детайлно в тези проучвания, ще видим, че има много аспекти наистина, в които soft skills ни помагат. Също искам да отбележа за тези от вас, които не са толкова корпоративен стил, че в предприемачеството със сигурност, поне според мен, това важи. Аз нямам толкова голям опит с предприемачеството, даже доста малък, но въпреки това смятам, че е достатъчно успешен, за да мога да кажа, че именно тези умения бяха уменията, които ми помогнаха да развия, благодарение на мен и екипа, с който работих, фирмата, която имахме. И така, поглеждайки в детайли, искам да ви разкажа за тези хора, които ние наричаме топ-перформери. Всъщност топ-перформерите
имат много висок коефициент на емоционална интелигентност. Освен, че имат много силно развити технически умения, те също така имат и много добре развити умения за работа с хора. И точно тогава се получава, че хората, които работят с топ-перформери, ги оценяват високо. Замислете се, ако вие имате проблем в работата, например, към кого ще се обърнете? Кого ще поискате, от кого ще поискате съвет? Да, вероятно от човека, който има добри технически умения, но също така и от човека, който знаете, че ще ви обърне внимание, който знаете, че ще приеме вашия проблем за негов. Следващото нещо, което искам да ви разкажа, е от гледна точка на работодателите как изглеждат soft skills. А именно това, че все по-често чувам, че работодателите търсят така наречения cultural fit в човека, който иска да наемат, тъй като може би е много по-лесно да се запълни някоя техническа дупка в знанията, отколкото проблем в умението за комуникация с хора. И има една такава аксиома в бизнеса, която твърди, че именно техническите умения ще ви осигурят интервюто, но soft skills са тези умения, благодарение на които вие ще получите работата и ще я задържите. И последната статистика, и с това приключвам с числата, е свързана с това как ние възприемаме нашата работа, доколко ние сме удовлетворени от работата си. И тук се оказва, че голям фактор е нашето взаимоотношение с директния ни ръководител. Наистина много голяма част от удовлетворението ни от работа е свързано с това колко добре ние се разбираме с ръководителя си. И не един път съм чувала, че хората отиват в дадена фирма заради името на фирмата, но напускат именно заради проблеми с шефа. Продължавам нататък с кратка съпоставка на техническите умения и уменията за работа с хора. От една страна, техническите умения са обвързани с висок коефициент на интелигентност. От друга страна, soft skills са обвързани с висок коефициент на емоционална интелигентност. Това не означава, че един човек, ако има едното, не може да има и другото. Напротив, както видяхме по-рано, в повечето случаи тези две неща растат заедно. Друга основна разлика, това са правилата, които важат при едните и при другите умения. Докато при едните умения имаме една и съща ситуация, в която важат едни и същи правила, както например при техническите умения, то при уменията за работа с хора, при една и съща ситуация, важат различни правила. Какво имам предвид? Ами ако вие имате някакво умение техническо, например, знаете как да работите с даден тул, ако смените фирмата, ако смените екипа, това умение остава с вас и вие в другия екип ще сте също толкова добър специалист. Но ако вие се разбирате добре и работите добре в момента в екипа си, това не означава, че ако се преместите в друг екип, ще се разбирате също толкова добре с хората, използвайки същите стратегии. Последното нещо, последната разлика е начина, по който ние учим тези умения. И за техническите умения, и за уменията за работа с хора има написани много книги, статии в интернет, обучения и така нататък. Но в единия случай, при техническите умения, ние имаме директен път, който можем да следваме. Имаме стъпка по стъпка написани инструкции, следвайки които ние можем да подобрим нашето техническо умение. От друга страна, при soft skills, това, което книгите ни дават, е една рамка, в която вече ние си избираме как да действаме. Ние гледаме какво работи за нас. Всъщност, начинът на учене тук е начинът проба-грешка. И с това приключвам с сравнението между техническите умения и уменията за работа с хора и продължавам нататък към тези 7 умения, за които в началото споменах, че според мен, поне това, което аз съм видяла, е, че те са уменията, които всеки един успешен QA има. Разделила съм ги на две части. Такива, които са общо приети, конвенционални умения
и така наречените умения, които идват от tribal knowledge. В първата графа съм избрала 4 умения. Тези 4 умения съм ги избрала на базата на проучване, което направих на офертите за работа, които в момента са на пазара в България. И всъщност гледах всяко едно умение, колко пъти е записано като изискване и направих една такава статистика. А вторите 3 умения, именно така наречения tribal knowledge, са уменията, които аз смятам, че работят и които смятам от опита ми съм видяла, че всъщност са важни. Ще започна първо с общоприетите и след това ще премина и към останалите 3 умения. Предположете, кое е първото умение? Работа, опит, teamwork. Добре. Моля? Да, и това. Но наистина екипната работа е умението, което е основополагащо в нашата професия. На мен ми се наложи да се сблъскам с това умение или по-скоро липсата на него преди много-много години, когато се записах в отбора по хандбал. Тогава сформирахме екип и още млад екип тръгнахме по състезания. Съответно, както се досещате, беше голям провал. И много бързо ни се наложи да се научим да работим в един екип. Наложи ни се да се научим да разчитаме един на друг, за да работим заедно за постигане на общата цел. Именно и това е ключовото в работата с екип. Ние не сме просто хора, които сме събрани да работим заедно. Ние сме хора, които имаме обща цел и вярваме един на друг, имаме си доверие. Но това, което видях по състезанията, всъщност е и още нещо интересно, а именно за така наречените голмайстори. В екипите, в отборите по хандбал, има едни хора, които ние наричаме голмайстори. И те могат да бъдат голмайстори поради две причини. Първата причина е, че екипа ги е нарочил за такива. Тъй като останалите хора не са така достатъчно нахъсани да вкарват голове, те делегират тази отговорност на даден човек. В другия случай обаче има човек, който така, да го кажем, се лакоми. Всеки път, в който хване топката, той стреля към вратата и отбелязва гол в добрия случай. И в двата случая, ако този човек поради някаква причина обаче бъде отстранен, независимо дали е контузия или пък противоположния екип разбере за стратегията, защото тя е доста очевидна и предприеме така наречената лична защита, нали, този човек вече няма как да участва в екипа и тогава останалите играчи трябва да вземат неговото място и да постигнат целта на екипа без неговата помощ. Същата съпоставка бих искала да направя и в IT сектора и в екипите, в които ние работим. Дали наистина няма такива голмайстори, които имат собствена цел и я поставят нея над целите на екипа. За мен най-важното е, както казах, обща цел, която е за всички и оттам нататък са индивидуалните цели. Продължавам нататък със следващото умение, а именно умението да комуникираме добре. Комуникацията е комплексно умение и включва в себе си няколко различни компонента. Начина, по който ние мислим, начина, по който се изразяваме, вербално и невербално и естествено слушането или така нареченото активно слушане. И докато невербалната комуникация наистина може би е най-важната част, защото в всички проучвания се казва, че невербалната комуникация е много голям процент от комуникацията. Днес аз искам да се съсредоточа върху слушането, тъй като всъщност това, което забелязвам в работата си е, че точно това е умението, което ни липсва. И колегите по-рано много добре демонстрираха проблем с слушането и как не се разбираха певицата заедно с бандата. Но всъщност не ви ли се е случвало и на вас
да искате да изкажете нещо, да разкажете на колега или пък на ръководителя си някаква идея и той да ви изслуша около 30 секунди и след това да почва да ви прекъсва с думите да, но аз мисля, че или примерно не, не е така, тук всъщност еди какво си, а вие дори още не сте успяли да си разкажете идеята до края. И не се ли получава наистина това, че някои от хората слушат с, не с намерението да разберат от срещната страна, а с намерението да отговорят? Не се ли получава по някой път момента, че ние в даден момент спираме да слушаме какво ни се говори и почваме да обмисляме това, което ние мислим по темата? Тъй като наистина факт е, че хората в тази зала, хората в IT сектора, ние мислим много бързо и много често си мислим, че сме схванали всичко след 30-та секунда. Но по някой път това да си мислим, че сме най-умният човек в стаята не е полезно и ако наистина е така, по-добре да сменим стаята. В другия вариант е добре да изслушваме какво искат да ни кажат колегите. Следващото умение е умението да имаме око за детайла. Сутринта се запознахме набързо, благодарение пак на водещите, но един въпрос, който те не зададаха, а на мен ми е много любопитен, е колко от вас са зодия Дева? Ще ви кажа защо ви питам. Чувала съм, че в характеристиката на зодия Дева е заложено да бъдат перфекционисти. Именно това е умението, за което говорим. Аз лично от зодии не разбирам, но пък наистина вярвам, че това е умението, което е изключително важно за QA-ите. И много от нас всъщност се идентифицират с един много известен образ, а именно образа на Шерлок Холмс. А не сме ли ние наистина едни детективи? Не намираме ли точно ние тези неща, които са изключително важни и които после се свързват и дават много ценна информация? Не сме ли наистина ние Шерлок Холмс на нашия екип? Според мен да. Последното умение, за което ще говоря от така наречените общоприети умения, това е умението да решаваме проблеми, използвайки нашите аналитични умения. Всъщност, поне за мен, точно проблемите са това нещо, което ми е интересно в тази професия. Решаването на постоянно логически задачки, динамиката, която постоянно ни се случва, защото не знам дали някой от вас може да каже, че това, което е правил преди 3 месеца, преди 2 месеца е същото това нещо, което прави и днес. Предполагам, че на всеки му се случват ежедневно нови и нови неща. И именно това умение ни помага ние да се справяме. И още по-интересното е, че именно това умение ни кара да се кефим на тази професия. Също както решаването на купче Рубик. Тук стотинката е показана само за да видите колко е голямо всъщност това купче, защото нали, и нашите проблеми не са големи, не са малки, но ние успяваме да ги раздробим на по-малки промени и да изпитаме удоволствието от справянето с всеки един такъв проблем. И с това умение приключвам с така наречените общоприети умения и влизам в tribal knowledge, или както аз го наричам, вътрешно-заводски. Да, ние не работиме в завод, но пък звучи много яко според мен. Първото такова умение е умението за справяне в трудни ситуации, трудни и неочаквани ситуации. Няколко пъти по време на презентациите днес се спомена крайния срок като нещо наистина стресиращо. Има и със сигурност много други такива ситуации, които постоянно ни се случват. И тогава има едни хора, които се панират в тази една ситуация. Примерно нов фичър в последния момент, някакъв критичен бъг. Почва да търчат напред-назад между стаите, да се чудят какво се случва. Струват ли ви се продуктивни тези хора?
точно в тези ситуации ние трябва да успеем да останем спокойни и да използваме уменията си. И затова и съм сложила това умение тук. Следващото умение е умението да менажираме нагоре. Тоест, умението да менажираме нашия ръководител. Карал ли ви е някой да свършите задача, която вие намирате за безумна? Или пък да има задача, която вие искате много да направите, но да не ви се дава тази възможност? Или пък да получите оценка, която не смятате, че е справедлива? Да, всички тези неща се случват на всеки един от нас и точно благодарение на умението и ние да менажираме нашия шеф, а не само да се оставим да бъдем менажирани, се дължи и управянето на тези ситуации. Така, както видяхме в началото, точно в връзката между ръководителя и служителя се крие голяма част от удовлетворението, което изпитва служителя от работата си, и точно той е човека, който трябва да поема отговорност за тази връзка. Последното умение, за което ще говоря, се казва self-promotion, или умението да рекламирате себе си. Не знам на вас какво ви излиза в главата, като чуете това умение, но на мен лично ми излиза следното нещо. Аз си голем тя ръкичак. Ба, какво животно съм. Това аз ли съм, бе? Ба си майката. Къй големи ръки. Ба си майката. Ве! Уродска работа. Да, наистина, когато преди време аз чух за това умение, всъщност казах, не, това не е за мен. Аз си върша добре работата, справям се добре с нея и трябва да бъда оценена по достоинство. Не трябва да ходя и да се рекламирам някъде, за да могат да видят хората, че си върша добре работата. Да, ама не съвсем. Всъщност това умение има много аспекти в себе си. От една страна, всеки един от вас е писал CV и предполагам всеки един от вас е бил на интервю за работа. Ами, писането на едно хубаво CV, справянето добре на интервю на работа, това всъщност са умения да промотирате себе си, да продавате своите умения. От друга страна, когато вие вече започнете работа, умението на промотиране е свързано с това да изградите добри връзки с хората извън вашия екип. Не само с вашия ръководител и с хората вътре в екипа, но и хората извън екипа. Защото някой ден ще ви се наложи пак да работите с тях. И нека те бъдат хората, които да поискат да работят с вас, защото вече имат позитивен опит от случилото се. И не на последно място, ако вие ръководите екип, тук вече тези умения не са обвързани толкова много с вас, а по-скоро тези умения се грижат за това вие да успявате да представите екипа си в компанията, да представите валюто, което той дава за компанията, да кажете в какво вие сте добри, така че и другите хора да го знаят това нещо и ако има даден проблем да знаят към кого да се обърнат. Но нека това всичкото не ви звучи, като че ли казвам, че отхвърлям техническите умения. Напротив, в крайна сметка, за мен компетенциите вървят за ръка за ръка с самоувереността. Когато нашите компетенции растат и нашата увереност трябва да расте. Не знам дали ви се е случвало да виждате хора, които имат много добри технически умения и сте сигурни, че биха се справили много по-добре, ако имаха малко повече увереност в себе си. И обратното също не е хубаво. Прекалената увереност не е добре
покрита с технически умения, съответно води до хора, които ние наричаме арогантни и така нататък. Тоест, аз призовавам към това confidence and competence да върват за ръка за ръка нагоре. Приключвам с седемте умения и искам да ви споделя някои книги на темата soft skills. Сега, първите три книги са така наречената класика в жанра. Защо ви ги давам обаче тези книги? Защото всъщност много голяма част от обученията, които са на тема лидерство, които са на тема soft skills и така нататък, те са базирани на тези книги. И не е лошо вие да бъдете запознати с тях, дори и да не вярвате във всичко, което е написано там. Има неща, които наистина си струва да се знаят. Четвъртата книга съм я избрала, защото е свързана точно с listening skills или уменията да слушаме активно. И последната книга всъщност по-скоро е обвързана с това да разберем как мисли нашия мозък. Тя е написана от Нобеловия лауреат Даниел Канеман и ни помага да разберем кога и защо, по какъв начин реагираме, тъй като не винаги това, което ние си мислиме, че е обмислено решение, всъщност наистина е било обмислено и по някой път нашия мозък си играе шегички с нас. И на края на презентацията имам едно предизвикателство към всички вас. Това предизвикателство се състои от три стъпки, които да изпълните в следващите три седмици. Защото, както казах и по-рано, за мен много е важно да се гледа това какво човек прави. Прочитането на една книга, както казах, ни дава рамката, но докато ние не се опитаме да практикуваме наистина написаното, ние никога няма да подобрим уменията си. Именно заради това е това предизвикателство. Първата стъпка в него е свързана с екипната работа. Предизвиквам ви да направите нещо заедно във вашия екип, но има няколко условия. Първото условие е да бъдете абсолютно целият екип. Второто условие е да бъде инициирано от вас. И третото условие е това да е нещо, което не е обичайно за екипа ви. Или поне не се е случвало скоро. Например, да си направите селфи и да го публикувате във Facebook, или да отидете на бира заедно, или каквото ви е интересно на вашия екип. Втората стъпка в предизвикателството е свързана с уменията да решаваме проблеми. И предизвикателството е да решите един проблем, който е извън зоната ви на комфорта или поне малко извън нея. Например, може да решите дадено Рубик купче, ако не сте се занимавали с това, или пък може да поемете инициативата да решите проблем в работата, който ви се струва предизвикателен и така нататък. И третата стъпка е свързана с всички умения, които преди малко споменах, а именно да генерирате една идея, след това да я представите пред хората, от които смятате, че нейното изпълнение зависи, да ги убедите в важността, в стойността на тази идея и да я докарате до нейния край, т.е. да я изпълните. Това са трите предизвикателства, които са обединени в... И целта им е всъщност наистина да се опитате да практикувате това, което до сега говорихме. Надявам се да приемете моето предизвикателство. Благодаря ви. А сега искам следват... да ви попитам, да, имате ли някакви въпроси или също много бих се радвала, ако имате пък вие да споделите нещо, което смятате, че е важно, свързано е с темата, вие да разкажете за някое умение, което сте намерили за ценно и което ви е помогнало. Някой желая ли? Заповядайте.
Този? Много приятна лекция, наистина. Снежи, да те попитам, кои бяха предизвикателствата, които ти извърши след като прочете някои от тези книги или някой интересно от тях да сподели с нас? Моето предизвикателство и всъщност тук идва и времето може би да разкажа една история, която тя не е толкова история, но да ви разкажа за една практика, която ние имаме в екипа отскоро. Ние се събираме всяка втора седмица и си разказваме за нещо, което някой е прочел интересно. И всъщност това, което и аз забелязах, обучавайки се по темата, е, че умението за слушане наистина е проблем и също е и мой проблем, така че това е едно от предизвикателствата, което аз поех и това беше едно от нещата, за които ние доста така дискутирахме в нашия екип на една от тези срещи, защото се оказа, че всеки един човек от екипа всъщност намери за проблем това свое, точно това умение, умението за слушането. Има ли друг въпрос от залата? Някой да желая да попита нещо. Гледате назад, да дойде напред. Някой? 5, 4, 3, 2. Аз имам, после ще я питам. Добре, благодарим ви. Добре. Благодаря.